Au! Alô! Ou! Alô! Ou! Имаш ли 5000 долара за заем? Какво да имам? 5000 долара, бе? 5000 долара? Да. Да. Дадеш ли? За какво? Ами дадеш ли? За какво? Ами... Леля е много болна. Така. И ще слагат протеза в хълбука и да й... трябва да й... протеза. Аха. Е... нямам. Няма, бе. Нямам 5000. Каза, че имаш, бе? Ами сега погледнах в джоба си, нямам. Били са 50 стотинки. Аз мислих, че са повече. Не лъжи, бе! Е, сериозно ти казвам, 50 стотинки са. Мислих, че са повече. Значи, Леля ще се разпадне, ти се стискаш. Аз ще отида, ще видя, Леля ти дали се разпадне или не. Не, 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 ти няма да ходиш никъде. Смисъл? Никой не те е викал, много си нахален. И аз трябва да отида до Леля ти и трябва едни там цветя да изнеса и две връзки лук. Какви цветя, бе? За градината, бе. А, прекъсна нещо. И какво? Викам, че до градината трябва да отида, до нейната градина. Ма какво ще правиш нейната градина, бе? Казах ти, две връзки лук трябва да изнеса и цветя. Трябва да засъди. Тя си има лук, има си и цветя, бе. Ти толкова типа къв си, да си малката цветарка. Не, не съм цветарка, ама тя има такъв пресен лук, аз ще изнеса праз лук. Тя каза, че няма. Вчера ми се оплака. Вика, няма празлук. Сега, дай ми 5000 долара, пък ти носи, ако щеш, и джинджифил. Виж сега, аз 5000 долара нямам, но като се вида с нея, ще ми обясни тя за хълбука и ще видим за какво става въпрос. Ще я питам. А, не, не, ти не я питай, че много се разстройва. А, викаш да не ревне нещо. А, не, не. Добре, ти ми ги дай и аз ще оправя работата, да не разстройваме. Е, нямам. Нямам. Абе, не ми вика, че нямаш, бе, знам, че имаш. Нямам, бе, скрапи мире. Казвам така, тапако. Откъде да ти ги намеря, като нямам? Ами дай да потърсим, няма да ще някъде запазили. Ми... пенсионен фонд, нещо. Сещам се, в един варел бях заровил. Правихме. Моля? А? Не чух, повтори. Изровихме го. Имам още един скрит. Да, да ходим да ровим, айде. Добре, те сега ти пращам. Кое е ID ти е GPS-а? 2-1. 2-1. Е, сега ще ти пратя къде да дойш. А, добре. Ай. А, да, верно има. Ми ще му дам? А, не бе, обърках пътя, не насам. И на къде? Айде, ще угаснем. Ля, нещо изцвили. Ма... какво значи искам допълнително нещо? Това е СМС-а. Това е СМС-а. Допълнително. Иска допълнително конфитюр. Ааа! О, не. Не! Това бая пуши мен, ако питаш. Аре бе! На контакт! Я? Аре бе! Мамка му! Леко, леко да се репрецакаш. Защото... опазих за етаки моменти, в които работа е зле. Оксандра 0972 на за 4 месеца. Ами не. И с кого шкопаме? С ръце ли шкопаме? Имам нож. А, добре. Застани с гръб към, към това дърво. Какво? Насам бе, е тука застани, аз ще гледам колко крачки трябваше, какво трябваше. Така. Две крачки надясно. Мое дясно или твое дясно? Твое дясно. Три крачки напред. Една назад. Ти баш ли се, бе? Не бе, така съм записал, бе. Две наляво. Една напред. И една вдясно.
Тука трябва да е. Тука? Тука. Сигурен си? На 100%. Аз помисли. Да не те замеря с някой камък. Добре. А? Тук няма нищо, е! Не може да няма. Копай, копай, там трябва са. Какво? Къде отиде? Отивам да взема по едно кафе. Кво кафе, бе? Идва да купаеш. Е, аз ще взема по едно кафе, ти докато ги изкопаш, аз ще взема по едно кафе. Ама аз не искам кафе. Добре, какво искаш да ти взема? Вода нещо? Към лопата. Добре, отивам да ти взема лопата и следвам. Ама... Зими. Какво? А? И за теб зими, бе! Добре, бе, ще взема, окей. Да. Лопата нема, ама намерих друго. Намерих друго, бе. Какво? Марихуана. Какво? Сакси с марихуана. Е, лапърсо. Надолу слизай. Абе, ти пиян ли си, бе? Не съм, намерих, бе. Как да дойда? Къде знам къде си? Надолу, добре, аз се върна, те взема и следвам. И аз се качи горе. Къде, бе? Това е? Качи се горе, бе. Качи се горе. А, това е дели се? Че да го убера. Бе, бе, някой може да си го търси, бе. Чакай, ще си взема малко да го пробва. Вземи ти малко, бе. А, добре. Какво става, момче? Добър ден, вие ли сте собственика? Аз съм, айде повърсичко. Ай, да, само браво, да разтоваря тез неща. 5 minutes later. Излезе ли? Излезе, влиза в червената сграда, влезе в ляво. Чакай, не бързай, не бързай! Влезе тук в червената сграда. Тук в ляво влезе. Качи се нагоре по тази дървената такова, виждаш я? Да. По нея се качи. Аз да карам, ако има нещо. Дай. Абе, не бе, слизай, бе. Или не, по-добре ти кара, да. Че аз имам пиштък. Точно за това. Абе, влез колата, бе. Какво правиш, бе? Настръхнал съм. За какво настръхваш? Що го съсипа? Аре, бе, толкова. Той е дошъл народ. Скуфаре! Скуфаре, какво прави? Карай! Пускай куфара, Тартак! Пускай куфара! Абе, не бърдай къде ти еш, пускай куфара, бе! Пускай куфара, бе! Еми, пусна го. Какво го направи, бе? Чакай, пари колата! Карай бързо, карай! Фу направи, бе! Карай, бе, карай! Не си намерил с кого да слипаш, Дъртак? Пуса, какво го застреля, бе? Оче! Леко, бе, да ни убивай!